А у нас изключително брутален обир за десетки хиляди левове. Крадци разрушиха с джип стената на магазин, за да откраднат огромно количество стекове с цигари. Действието се развива само на няколко минути. Ексклузивно по нова кадри от престъплението в репортажа на Владислава Тричкова. Точно в 4.33 сутринта този джип разбива стената на хранителен магазин и за около 8 минути обирджиите успяват да изнесат 444 стека цигари, чиято обща стойност е близо 25 000 лева. С този магазин семейството на Юка изкарва прехраната си вече 26 години. Тя признава, че и преди са ставали жертва на кражби, но нито една от тях не може да се сравни с тази от 16 март. Борбата за 26 години идват престъпниците и ти я взимат всичко. Дал си си живота, здравето, всичко. Мъчно ви е? Много. Чувствате ли се безсилна? Да. Няма кой да ме защити. Сигналът в полицията е подаден 12 минути по-късно. Оказва се, че обирът е направен с откраднат джип. В хода на проведените до момента на предприятия сме установили модела, марката, държавния контролен номер на цитирания джип. Към момента джипа не е намерен. Родителите на Милена създават магазина, когато тя е на 11 години. Днес тя помага за разрастването на семейния бизнес. Тук ми мина детството и повярвайте ми, на първия удар още с този джип се едно му удариха в душата. Първо джипа се е направил опит да събори тази стена. Нещо тук. Два удара има тук. В смисъл той директно не може, защото не позволява разстоянието да направи тази засилка. И диагонално оттам един път, втори път вижда, че не успява. Той просто се връща така, напред, с засилка и тук. Първи път на успешен, втори, трети, четвърти, на петия спокойно се разбива и започва да работят. И собствениците на магазина и от полицията са категорични в едно. Обектът е проучван, на престъплението планирано. Първите неща, които ви минаха през главата, когато разбрахте какво се е случило? Първите ми думи ли? Първите ми думи бяха, това е 100% този джип, който видях вечерта тук в 8 часа. Той влезе с огромна скорост и продължи надолу към нивите, към черния път. И някакси ми мина през съзнанието, че може би ще се случи нещо тази вечер, и то се случи. Сега за престъплението в магазина напомня само току-що запълненият отвор в стената. Всичко друго е по-старому. И клиентите, и работниците, и собствениците, които имат само едно желание. Да повярват, че и у нас крадците се залавят. Продължаваме да следим дали полицията ще стигне до извършителите на това дръзко престъпление. Очакваме и вашите сигнали в рубриката ни Дръжте крадеца на novanews.bg.